Цял живот сте работили? Цял живот. И обичам това да работя. И пиличка не мога да стара. Его, всеки ден се си намерам работа. Тук в градината да работя. Браво. Всеки ден. Така, не мога да се да... Това градина имаме ние. Нема такава градина. Няма, наистина. Тук доведяха хора и викат, колко сме отили такава градина, никъде не е. Да, така е. И аз ще кажа, да. Аз с бастунките ама копая. Браво. Оставя това, копая, пак се помия и така. Защо Градината още постоянно работиш? А? Защо още копаеш? Защо работиш? Ми помагаме, тя болна се, какви, такова води на доктор, аз съм орокатийка за всичко. Едната в селото, дека килиме, дека патени, уме от всичко да по къщите помагам на жените. Въркалят съда си да съм го оправя. Да си видявам, много съм удела. Като мен няма никъде, аз си причинявам, така че селото не е. Така е. Обичам работата.